Господин Иванов, заповядайте. Добре. Уважаеми господа заместник-кметове, колеги общински съветници, граждани на Варна. Съжалявам, че за пореден път господин Портних го няма. Нямаше да го питам за коя крадлива ръчичка открадна 50 хиляди от басейн Приморски кафенето. Днеска темата ще бъде доста така по-сериозна. На 8-то заседание на Общинския съвет, група общински съветници вкарахме предложение като допълнителна точка да се поправи явна фактическа грешка относно протокол 12 от 5 и 6 8-2015 за изменение проекта на ПУП ПРЗ на ЖК Чайка. Тогава стигнахме до заключението, че първо трябва да мине през комисията по архитектура и благоустройство и чак тогава да се вземе това решение. Преди около 15-20 дена от адвокат довереника на Общинския съвет Варна Стамов се получи писмо, че видите ли по ПРЗ, така както е одобрен от Общинския съвет, остава в сила за имоти, за които няма заведени дела в административния съд. Същевременно обаче искам да запозная колегите общински съветници и гражданите, а така също администрацията, че в Брюксел е изпратена петиция от граждани на град Варна от около 1500 подписа са събрани и Комисията по петициите в лицето на комисар Виктория Екстрем е приела петицията за допустима и е отговорила, че в момента се извършва разследване и е сезирана Европейската комисия по казуса с Чайка. Петицията включва, за тези, които не знаят, въпроси, които са съществени при изготвянето на така действащия по ПРЗ. Да се предостави на обществеността първия план от 1963, който, подчертавам, възоснова на който трябва да се направи новия по ПРЗ и който администрацията беше обявила за изчезнал или откраднат. С усилията на хора и общественици този план в момента е на лице от 1963 година. Подчертавам, че възоснова на него трябва да се направи нов по ПРЗ, защото там са посочени всички зони за отдих, зелени площи и са обявени на този кадастрален план. Втория въпрос покрива първия, къде се съхранява плана и защо не е използван при изготвянето на проект по ПРЗ на жилищен комплекс Чайка. И третия въпрос е да бъде изготвен регистър на фактически площи на ЖК Чайка с цел предотвратяване на застрояването им. Питането ми към господин кмета е: при наличието на тези нови обстоятелства, ще бъде ли преразгледан така действащия по ПРЗ на Чайка и до преразглеждането му и изчистването на недостатъците, които той явно има, ще бъде ли наложена строителна забрана, така както той прояви доблестта и смелостта да наложи такава забрана в ЖК Кайсиева градина. В допълнение, в не повече от 2 минути, ще ви разясня само една фактическа ситуация. Аз съм жител на Чайка. Живея в карето 33, 34, 32 блок и от друга страна математическа гимназия. С удивление констатирах, че спортната площадка, която е емблематична площадка за ЖК Чайка и която се намира в карето между тия блокове, вече не е спортна площадка. Тя е предоставена за задоволяване на някакви псевдореституционни намерения. При положение, че преди 2 сесии човека, който притежава нотариалния акт за земята по тази спортна площадка, беше тук
и искаше да запознае обществеността с това, че нотариалния акт той си го има. Той е обезщетен, естествено, но нотариална акция на тази площадка е при него. Така че няма какви инвестиционни намерения да има спрямо тази спортна площадка. Значи по управлението на Кирил Йорданов първо имаше детски кът, който беше нарязан, изчезна, после имаше тенис маси, които бяха нарязани и изчезнаха, а сега ще изчезне най-вероятно и спортната площадка. Питането е това. И папката с документите, които сме подготвили, ще връчи на господин Пейчев, който предполагам ще връчи на господин Потних. Дали ще се преработи по ПРЗ и дали ще бъде наложена строителна забрана върху строителството в ЖК Чайка. Искам да подчертая, моето изказване не е срещу реституционните намерения и претенции на хората, които имат такива към ЖК Чайка. Там, където си има такива и са обосновани, не е проблем. Но там, където се засягат зелени площи и екосистеми и спортни площадки и зони за отдих, съжалявам, но трябва да се обезщетят по някакъв друг начин. Дали парично, както е посочено в закона, или с възмездяване с друг имот на община Варна. Благодаря.